Здравейте! Здравейте! Искаме да ви кажем, че на прослушванията имаше ужасно много танцьори и на нас ни беше много, много трудно да изберем наистина най-добрите от явилите се. Така че вие може да се чувствате много специални и наистина сте ни грабнали с нещо, с качества, с сценично поведение, с визия. Но ви чака доста работа. Ще се състезавате в 4 стила. 4 седмици. Всяка седмица ще учите различен стил, който може би няма да бъде вашия. Ще имате много малко време. Всяка седмица сме поканили едни от най-изявените имена в конкретния стил, който да ни помага и да бъде гост-ментор. Всяка седмица има батъл. Накрая ще спечели само един отбор. Първият човек в моето крил е... Искра. Казвам се Искра Дукова от София, на 21 години съм. Занимавам се с танци от доста дълго време. Психология уча. Започнах да преподавам на деца, детски хип-хоп. Да, много са готини. Да си танцор е... На първо място трябва да имаш душа. Все още не е доушлайфана. Би могла да покажа чудеса. Танците са доста голяма любов. Хората около мен са доста голяма любов. Групата ми, с която танцуваме, е огромна любов. И като цяло гледам ежедневието ми да е изпълнено с любов. Първият човек в моето крю е Димитър Левтеров. Казвам се Димитър Левтеров, на 23 години съм, живея в София и се занимавам с музика и танци. Като малък мечтата ми беше да стана футболист, но след контузия се влюбих в танците и от 6-7 години те са моята страст. Да си танцор е, значи да си свободен за себе си. Той е страхотен фристайлър, интересува се от различни стилове и ги тренира. Ами Живко, заповядай! Добре дошъл! Не обичам, а обожавам да танцувам. От 6 годишен майка ми ме завлече в залата. Казвам, буквално завлече ме. Другите момчета естествено ми се подиграваха, защото те играеха в футбол, пък аз ходех на танци, бях балерина за тях. Откри се една страхотна възможност в Дания. Отидох при 4 години, от които 3 бях в националния отбор. Участвал съм в Dancing Stars Vietnam 2 години подред. Той, освен че мацките ще му се кефят, нали, танцува много страстно, с много сила. Има изключителна техника в ръцете, в краката, в гърба. Супер е! Обаче аз ще взема приятелката му. Аз съм Калина Пенева, 22 години, от град Варна. Дойдох тук заради гимнастиката, после пък останах заради танците. Танците за мен са нещо много съкровенно, защото в залата по танци, а не по гимнастика, ме вкара майка ми, която вече не е сред нас. И просто това за мен значи много. Щом тя ме е завела, значи е видяла нещо в мен. Тя изтанцува съчетание Безурет за мен и може да учи много от контемпорари. Ти ще кажеш, не знам. Няма нищо още с контемпорари. Има просто много качества, обаче към танци има да си учи. Това, което ми е много трудно да възприема, е някакви преживявания на сцената, ма такива дълбоки, потресаващи преживявания, просто не мога да го гледам. Но аз не бих. Аз искам да ти кажа нещо. Какво? Което не мога повече да пазя в тайна. Мис Бана си? Моля? Участваш? Не, лъжиш ли?
Не! Не мога! Само че... Убивам те! Само че не... Убивам те! Това беше супер шоково изживяване, наистина. Аз такъв шок не съм изпитвала отдавна. Много поисках, не знам защо толкова много. Супер сериозно се обърна и каза, трябва да ти кажа нещо. А ние сме отскоро заедно. Нали? Едва ли е брак? Викам, е абсурд, не е толкова смело, няма как. И после всичко ми мина през акъла, но само не и това, че ще участвам. Калина е слабото звено на криото ми, защото има много сбъркана представа за това какво е танцуване. Тя е гимнастичка. Аз си давам шанс да види какво е танцуване, да се научи от другите, да се срещне с танцори и от нея зависи дали ще го направи. Лоли, това си ти! Танцувам хип-хоп танци от 3 години. Работя в частна съдебна кантора като деловодител. Общо взето. В кантората, в залата, в кантората, в залата, в кантората, в залата и така. Ние с нея сме русата сила в отбора. Тя няма изградена база от базисни движения, така че това ще трябва да го наваксва. Но отново не е минус, защото учи бързо. Това е силата на моето крило, че всички са машини. От тук нататък ни предстоят много хубави емоции. Здраво трениране наистина. Не защото ви липсват качества, а защото искам да спечелим. Смятам, че всички така съм избрала, че обичаме да печелим и искаме да успеем. Печеленето е тип успех. Всички искаме да успеем. Затова заедно ще се борим за това. Казвам се Стефания Стоянова, на 27 години, живея в град София. Отраснала съм в един малко по-малък град и ми беше доста готино на улицата просто да се танцуваме. Занимавам се с танци от 10 години професионално, може да се каже. Това, че някои от участниците са мои ученици, мен ме кара да се чувствам доста поласкана и доста добре. Смея да кажа, че в България да танцор е много трудно. Смея да кажа, че е много трудно да живееш от това. Един от плюсовете всъщност е, че тя се е занимавала и с контемпорари, с денсхол, и с хип-хоп. Има разнообразие от стилове. Мисля, че ми се щеше да е още по-пластична, за да може да отговорим на кадри от другият отбор, защото те са направо извънземни, краката им стигат до небето. Избрала съм във ваше лице хора, които са страшно различни. Като поведение на тялото, като стил, в който се изявяват. И това абсолютно нарочно. Казвам се Вера, аз съм на 27 години, все още. Завърших надпис преди 2 години. Последните 2 години се занимавам по-активно с pole dance. Последната година записах магистратура психология, защото моята идея е да се занимавам с танцова терапия. Когато човек танцува, сякаш има достъп до една по-различна реалност, колкото и странно да звучи, колкото и нереално да звучи това. Вера е много силен танцор. Тя има разнообразен опит, силна е в самочувствието за себе си и разчитам на нея. В следващите 4 седмици много държа да се почувствате като истинско крю. Вече не сме отделни личности,
а сме заедно. Сливаме енергиите си, обединяваме усилията си и разцепваме другият отбор, нищо, че те са ми симпатични. Много ясно. Казвам се Моника Петрова Костова, на 20 години съм и се занимавам с танци от 3 години. Извън танците съм социален работник. Помагам на деца и възрастни хора. Да си танцор е да си освободен от задръжки, да вярваш и да разчиташ на себе си. Нямам такава голяма подкрепа от който и да е всъщност за танците. И ми се налага да черпя сила и мотивация от мен самата, защото реално ако ти не вярваш в себе си, в мечтите си, няма кой да повярва вместо теб. Тя е по-къмършъл танцор. Мисля, че много добре ще учи различни рутини, хореографии, въобще като и подадеш движение, ще ги усвои. Сега ще си говорим за стратегията ни, защото сме изправени пред един отбор, в който няма да е силно да кажа, че всички са хип-хопъри. Това естествено не бива да ви плаши, защото може да се обърне срещу тях. Ние преспокойно можем да ги захапаме с силни неща, чисто физически неща, защото ние сме много силен отбор. Да им покажем, че го можем това, което те ни предоставят и да го топъпнем. Намек, ние можем да им върнем и да добавим отгоре. Казвам се Димитър Сергеев Горанов или никнейма ми от танците Флинк. Флинк е синоним на хвърлям, мятам се. Започнах с един приятел да тренирам непрофесионално на един кашон пред един блок. Просто се събирахме и танцувахме там, учихме се някакви неща, гледахме повече клипчета. Имам резерви да покаже нещо много по-различно от това, което може, което безспорно е страшно ефектно. Но се надявам да ме изненада, защото като цяло той е много силен танцор. А когато си силен танцор, тя да може да влизаш във всичко. Много е важно някой да ти подаде ръка, наистина. Защото един човек, като има желание да прави нещо, то си личи в самата му енергия, в очите му, в начина му на движение, на всичко, на съществуване, разбираш? В следващите 4 седмици камерата е наш първ приятел. Ще показва живота ни в залата. Това, което е най-ценно за мен, предполагам и за вас. Какво усилие коства да направиш перформанс? Аз лично съм се чувствала често неоценена с репликата. Това и аз го мога. Нищо не правиш, супер лесно е. Това е най-често го казват хората, защото точно просто така. Не знаят наистина какво ни коства на нас. Да. Разполагаме с много малко време за всеки от стиловете, което означава, че е задължително не трябва да сте точни, трябва да сте още преди това. Преди часа, в който тя се влезне в зала за репетиции. Аз съм Ясмин, на 20 години от Димитровград и съм танцор. Танца е мой живот. В момента, в който влезнах в залата, разбрах, че това е моето призвание. През годините съм участвала в няколко музикални клипа, подгрявала съм на концерта на Дженифър Лопес. Ами аз се занимавала наистина с всички стилове, но предпочитам танцово шоу, акроджим, също това е нещо между акробатика и гимнастика. Обичам много стил Боливуд. Това е нещо, което обожавам, индийските танци, характерните. Също друго, което обичам е контемпорари. Това е любимия ми стил. Тя също работи с едни готови пози, т.е. тя е страшно ефектна за зрителите, но това не е съвсем танцуване. Нека да измислим
кои сме ние. Име на отбора. Да не е крил черешка и крил ягодка. Хора, трябва да си изберем име на крилто. Да би нещо силно, да. Да асоциира... Да, да асоциира сила. На арената има гладиатори, по принцип, да. Яко! Това счита ли се за гласуване? Супер, яко! Ама как? Това накратко става G-Crew, което е годи. Правиме веднага отборен поздрав, с който искам да се нахъсваме. Ръцете. Как хори? Какво? Хайпе яко. Хайпе яко. Кратко някакси виза. Хайпе. Звучи странно, кога аз няма да го разбера. Моли първо аз да разбера какво точно значи? Ще не разбрах. Хайпе е тая енергия и това смисъл, което носиш на... на един батъл, когато танцуваш. В смисъл, ти донасяш хайпа, разбираш? Да, окей. Също така има много добра асоциация с хайп. За начало пускаме едно парче, за да потанцуваме заедно, да усетим енергията си, да се запознаем и да се подготвим за бъдещите съревнования, които ще бъдат доста тежки. Не знам дали ти направи впечатление, че Годи излезе сега на импровизирания батъл срещу теб. Това не беше случайно. Не беше, да, и аз не се дадох, мисля. И сега е време да започнем с първият стил, който е...